Новият проект за правилник на Общински съвет Добрич бе гласуван от Временната комисия, чието трето поред заседание се проведе днес след обед. С направените корекции правилникът ще бъде гласуван на първата редовна сесия на 24 ноември. Новият правилник за организацията и дейността на Общински съвет, неговите комисии, взаимодействието му с Общинската администрация е базиран върху текстове на Закона за местното управление и местната администрация, което означава, че няма да се различава съществено от стария. По-съществените промени, които бяха гласувани днес, касаят заплащането на общинските съветници. Те ще получават 40% от брутната работна заплата на председателя на Общински съвет, като 30% от възнаграждението е за тяхното участие в заседанията на Общински съвет, а 10% за участие в работата на неговите временни и постоянни комисии. Сега общинските съветници получават бруто 340 лева, а председателят 850 лева. С новия правилник се дава възможност на гражданите на Добрич да взимат участие в работата на постоянните комисии. До сега те само можеха да присъстват на тях, но без правото на предложение. Правилникът разрешава също така гражданите да се изказват след самата докладна по време на сесия, но след като са се записали предварително, без да се ограничава кога се заявява изказването. До сега това можеше да се случи едва в края на сесията, като предварителното заявление трябваше да е направено преди началото на общинското заседание. Веселин Влаев предложи две декларации, които общинските съветници да подпишат, ако имат желание. Едната е свързана с предложението при всяка заплата общинските съветници да отделят по 5 лева за благотворителност, а другата декларация почти припокрива текста на клетвата, която положиха народните избраници в Добрич. Божанка Вуцова поиска да се въведе съгласователен режим относно отсъствията на кмета, което ще рече, когато кметът е в командировка или отпуск, той да съгласува това с председателя на Общински съвет. Това вече веднъж е било отхвърлено от комисията, което предполага предложението да бъде направено в зала по време на сесия.